пиче. Ние сме Наско и Гого. Не забравяйте да се абонирате за RosGames.bg и тук ще ви покажем пасове шутове за милиони. И не забравяйте да се абонирате и за Дживка Бойчева. Там ще го качим. Гледайте! И давай, Геш! Опа! Само ръбчета, бе, Геш! Ама ръбчета? Също. Ето това е моето колело. А сега да гледаме пак. Не съм изобщо дебел. Просто какайте ми самия друг. И съм 50 кила. И съм 50 кила. Здрасти! Ой! Аре! Къде отиди далеч? Какво? Снимай, бе, стига! Бърбори, бе! Опа, топката! Аз не съм Шиши. Той е Гешкелеш. Той не съм Шиши. Той е Гешкелеш. Не го провалям. Пак беше ръбче. Снимаме. Това е моята ръка. Това се е много тъп, да ви кажа. Те, че го слуша тъща. Сега да снимаме отстрани. Ще се едно. Снимай себе си какъв си дебел. Снимай как си дебел. Вижте мушкембета. Аз съм... Абе, ти си снимаш главата, бе. Хайде, давай. Давай, снимай нас, бе. Снимай си корема, ето това. Чакайте, стойте. Аз ще му снимам корема. Значи, давай. Вижте какъв е дебел. Чакайте, отдалеч. Тъща, гледай, такова. Гледай, че какво ще имам бия. Ай, дигни го, бе. Абе, ти го, бе. Ай, дигни го, бе. Гледай, че как го брива. Давай, дръж пак и снимай. Дръж, снимай, давай. След малко първо ще видя клипчето. Без да думкате, Наско, ще идеш бой. Ти ще идеш, Наско, бой. Защо думка? Що не спирате? Айде вече с колета малко. Да знаете, това са голове за милиони. И да знаете, слушайте, други да се Да. моля и на нас. Да знаете, че... Оп! Аре, Наско! Аре, бе! Опа! Аре, бе! Кой риташ колелото, бе? Това е моето готино колело. Аре, бе! Ти да си снимал пърлите колело, бе! Ей, сега ще имам скубаковите. Чайте го бъкем с колело. Пишете в коментарите, харесайте, абонирайте. Уф. Аре, давай, Геш! Насе! Геш! О, Наско направи ръка! Да знаете, това са голове на... На Геша и Атанас. Това са голове на плеймейкъри. И този глас, който слушате третия, вече е на някакъв дебел дух. Аре, бе! Те само... Ето отново тук говори. Не правя глупости, бе, Геш!
Опа! Той само лъжи, бе. Той само прави тъпи неща, бе. Той само... Ако сте приятели на Наско, кажете му. Питайте го, кой е снимал? И той ще ви каже Станимир. Или Стамбе, който е 100 кила. Ето този снима, дами и господа. Снимай тук. То снима. Мой прякор е Стамбе, обаче има много прякори, като трапър Стамбе 100 кила. И скоро Геша ще има прякора, ти си Геш, си келеш. Това беше гол за милиони. Това беше проста боца. А сега гледайте какви голове. Това е най-добра врата. По-добър е от Бобон, да знаете. Не, по-добър е от Неймар. В тези пасове за милиони голове ще добавим малко вратар. Давай. Не, това да знаеш на кой го казвам. О, това ще е голямо бъд. Къде е силно? Нали смъртта, бе? Кой ми каже, не е силно и са пани? Къде е силно? Много бъд. Гледай, че става между шампионите. Ще ме изгони. Ще ме изгони, ще го спасти ви думките топка. Сякаш не сте видяли. Топка. Ми лягаш, защото ми се спи. Кой ще възснима? Ще възснима. Съкън, дръж хубаво телефона, ще взема и ще ва изгоня тук. Има още 20 минути и 14 секунди. Има още 20 минути и 14 секунди. Чакай, А не, чакай бе, на пауза го слушай. малко сингъл голове. Вижте сингъл голове. Гледай са. Сингъл плеерски голове. Шишкото. Гледайте го как се пази от топката. И междувременно вижте ме какъв съм красив. Гледай са. Гледай тъшка. Айде, добре. Гледайте го колко ти виля. Гледайте го. Автоголове. Опа! Звъни ти телефона. Аре бе, какво ти звъни? Аре, снимам невероятните сингъл голове. Какви ръбчета на Наско. Пауза.